Днес в Завърналите се ще ви срещна с човек, който няма нужда от представяне. Хора от няколко поколения го познават, израснали с неговата музика, която е и на брат му. Преди 5 години той се завърна от Норвегия, където живя повече от 2 десетилетия. След седмица на 8 юни той и брат му ще отбележат 40 години на сцена в родния им град Пловдив. Той е Светослав, а брат му е Благовест. Те са дует Аргирови. За завръщането не само у дома, но и на българската сцена, както и за спомените, които никога няма да избледнеят, разказвам сега. Какво ти е год да правиш като човек? Ами много ми е год да хода по малки места в България и да седа там, да съзерцавам. България има прекрасна природа. И аз съм по-различен от брат ми. Брат ми обича да е в светлините на прожекторите, аз съм точно обратното. Защото знаят, че на тази земя, а и извън нея, в тази история се преплитат пътища, различни пътища. Не случайно всичките свързани с музиката. Изворът, от който най-известните близнаци на социализма, идолите на естрадната сцена, братя Аргирови, черпят сили повече от 40 години. Някъде в друго време и в различен свят. Заброени дни стават популярни с Ненужен, песента, която записват за Българското национално радио през 1982 година. Тогава са едва на 23. Ние от малки пеем, между другото. Бяхме солисти на детския радиохор, на пионерския хор в Пловдив, пяли сме в операта в Пловдив. Така че сцената ни беше чужда. Казват, че са наследили таланта си по майчина линия. Макар и популярни, минават през мелачката на социализма и правилата на едно различно време. Аз си спомням, когато имахме проблеми с инструментите. Брат ми беше следствен, защото си е купил инструменти без да пита Министерството на финансите. Тогава бяха такива нещата и прокурора му казваше, че ще влезе в затвора и ще ни забравят за 6 месеца. И тогава аз много тежко му преживях това. И бях така доста краен. Казах, че ако това се случи, аз повече няма да седа в България. Но за щастие ни помогнаха тогава Георги Йорданов, който беше министър на културата тогава. Ванга Пару ни каза да отидем при него и той, човека, ни помогна, защото тези обвинения бяха безумни. Дори и така братята се умяват да запазят себе си и да продължат да правят музика. По времето на социализма, преди 89-та година, музикантите бяха галените деца на обществото, защото те изкарваха, имаха хубави хонорари, можеха да пътуват в чужбина и там да изкарват пари, докато другите хора трябваше, нямаха възможност да работят в чужбина. Сега е точно обратното. Точно обратното е, защото парите за култура, които се дават от държавата, са смешни направо. Светослав си спомня и дефицита на стоки през онези години. Ако имаш пари тук, всичко можеш да си купиш. Докато едно време не беше така, си спомням, 94-5 година жена ми обича едни бомбони лакрис, се казват, и ни черни такива. Ние живеехме в Младост 2. От Младост 2 ходихме до Перник, за да купа такива бомбони. Бомбоните или не отвеждат Светослав в родината на жена му, Норвегия. Там двамата остават 22 години. Така че от 91-а година до 96-та брат ми живя в Италия и бяхме разделени. След това нещата се обърнаха. 97-а година аз заминах за Норвегия, защото обещах на съпругата ми, която, както всички знаете, е норвежка, сина ми да учи в Норвегия.
И така и стана. Август месец 97 година замина за Норвегия и започнах нов живот там, така да се каже. Аз бях привилегирован, защото жена ми е норвежка, има голяма фамилия в Норвегия и не ми беше толкова трудно да се адаптирам. Не губи никакво време, а веднага започва да се занимава с музика. Веднага ми дадаха разрешение за работа. Проблема в началото беше да науча езика. Хванах се здраво, научих го за 7-8 месеца. И освен това, подготовката ми, музикалната ми подготовка много ми помогна. Аз завърших консерватория в София. За да не ходя в казармата, завърших и Висше педагогически институт в Пловдив, музикален. И имах така доста сериозна подготовка и хорово дирижиране, учих оркестрово, хорова оркестрация, консерваторията, пианото, така че бях подготвен. Там се занимавах много с дирижиране, имах три хора. Дирижирах три хора и един оркестър и най-голямото ми удоволствие свирих на орган в църквата, което е невероятно направо. Забелязват работата му и признанието не закъснява. Той е сред малцината гости на церемонията по случай 25 годишнината от коронацията на норвежкия крал през 2016 година. Там, когато хората видят, че си подготвен, че си трудолюбив, веднага те оценяват и спечелваш тяхното уважение. Аз там бях много добре. Един от моите хорове спечели първо място на общонорвежкия конкурс за общински хорове. Веднага ми дадаха наградата за култура на общината, която се дава на 4 години. Нямам право да се оплаквам. Имах много приятели, имах среда. Всичко беше наред. А в друго отношение имаш ли право да се оплачеш? Нещо липсваше ли ти? Липсваше ми България. Нормален. Аз съм българин. Липсваше ми слънцето, прекрасният климат на България. Иначе Норвегия е една много красива страна, но за съжаление климата там е доста суров. Постоянно вали, духа, слънцето е малко. И както казва Светослав, мечтата на всеки един норвежец е да се пенсионира и да отиде да живее в Испания или Италия. Да избират обаче слънцето по нашите географски ширини, където Светослав казва, че се чувстват добре. Много неща са се променили. Може би повече трябваше да се променят, защото смятам, че трябваше България малко по-бързо да се развива. За съжаление, не е така, както очаквах, но нещата са се променили и мисля, че България никога не е била толкова богата, колкото е в момента. Основният проблем у нас, според Светослав, се корени другаде. Голяма част от хората са бедни. Може би 2/3 от хората са бедни. Което не е добре, защото това им действа на психиката, те са по-изнервени. А най-големият капитал на една страна са хората, казва Аргиров. Държавата трябва да се грижи за хората. Аз мисля, че България не се грижи достатъчно за хората си. Видял как е навън, Светослав смята, че управлението трябва да се оптимизира, за да тръгнат напред нещата в държавата. Къде е ролята на завръщащите се, включително ето и ти в това число? Какво допринасяме ние за промяната на тази среда? Ами, тези, които се връщат в България, повечето от тях имат вече друг менталитет. Те са свикнали да живеят по друг начин. По правилата? По правилата, да, и връщайки се в България. Колкото повече хора, които искат да живеят по правилата в България, толкова по-добре. И аз на това се надявам, че примерно тези, които се връщат, но и не само те, и младите хора, защото те са вече свободни хора, те са родени в свободна страна, те мислят по абсолютно различен начин. И полека целият начин на мислене, целият менталитет ще започне да се промени. Няма начин. Няма начин да спреш полета на една мечта. Няма и начин братя Аргирови да спрат да пеят. Бях песимист. Когато брат ми каза, дай да опитаме пак.
Аз му казаха, бе, виж какво, това са 22 години. Хората може би са ни забрали. Силвия, Силвия, ти си моя сън. Утрото ли днес ми каза, че ме чакаш вън? Той вика, не, дай да опитаме. Защото той имаше няколко самостоятелни проекти тук, докато мен ме нямаше. И накрая аз казах, добре. И направихме една песен и няма да забравя никога. Първият ни концерт беше във Враца. И аз останах като шашнат, като видях колко много хора имаше, като видях лицата им, очите им. И веднага разбрах, че ни обичат. И че имат нужда от нас. И това много ме запали. Абе, 10 концерта да направим в годината, но да сме на сцената. Те с момента са много повече, но и 10 да са, пак ни е достатъчно. Пловдив, сцената на Летния театър и празнуване 40 години на сцена на братя Аргирови. Поводът е повече от специален. В края на миналата година станаха почетни граждани народния си град. Защото знае, че на тази земя, а и извън нея ти си любима, неповторима желана и нежна жена. Покрай името ти е жена, новата песен, която пуснаха преди дни с Тони Димитрова. Песента е песен за жената. За хубавата жена? За хубавата жена. Те България, страната на хубавите жени. И юбилейния концерт, който подготвят, Светослав намира време и да стяга своето ново семейно гнездо, къща извън столицата. На мен лично София ми е голяма. Предпочитам по-спокойните места, затова се надявам тук до няколко месеца да се премести в Банкя. Дай Боже така да е здрави да сте, кръста да оправиш с ремонта сега. Най-важното ти е това. Да. И така, вечер пеят, а през деня движат бизнеса с недвижими имоти. Трудно се издържа човек само от музика. И макар и трудно да живее един музикант с песен на уста, винаги е по-хубаво у дома, а не в чужбина. Завръщане какво значи за теб? Надежда. Живи сме, здрави сме, имаме прекрасни семейства, имаме трима сина, чудесни момчета. Това, което може би искам, е да видя българите щастливи и по-усмихнати. Това е моята мечта. Oh,